Здравейте! Ние сме Маги и Злати. Днес ще правим клипче на Animal Jam. Да. Сега ще отида да взема златито. Ето я. Сега какво ще правим? Не знам. Може да си хванеш гадже. Аз вече си имам. Добре. И сега го показвам в момента. Добре. А ти... Ай сега да видим какво ще правим. Може Какво? да търсим hairdress. Ами няма да ни го дадат. Да. По-хубаво да не пробваме. Ами... Аз сега ще играя на облаците. Злата и играй на облаците сме. Добре, аз имам играта тема. Ето, тук съм вече аз. А? Дано да не падна. Дано. Защото аз не падам никога. Това е вярно, тя не пада абсолютно никога. Но понякога прави глупости с наградите си. Да. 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 Сега дано да не падна. Играеш ли сега? Да. Добре. Аз ще изигра само на игра на облаците. Какво? Аз ще изигра само на игра на облаците. И аз само една. И после ще правя нещо. Да не бавиме клипчето. Да. Аги, след това ти можеш да си намериш, ако искаш. Да си шапка, пока ще се търсала. Ама... Добре, ама... Аз за какво да я трегна? Имаш много мембърски неща. Мембърски. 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 Ама то не е реар. Ще намериш ли си шапка на Реер? Бяла. А. Ами аз имам сини двете. И сега не съм паднала. И аз. Колко парички си? 73. Да не я излъжа. Ти? 65. Почнах по-късно от теб. Добре, не те обвинявам за нищо. Сега какво ще правим? Ма ти стигна ли догоре? Не. О, викам, стигнала догоре. Не съм стигнала догоре още. Не е възможно за 2 секунди да стигне догоре пред теб. Как за 2 секунди аз имам още толкова много? Аз съм до средата. Да. Това ни е първото клипче, да. Знаете, който ще го гледа. Да. Дано да ви хареса. Да кажем още в средата. Ако Да. ви е харесало клипката, абонирайте се за нас. Да. Да правим и Ако още. имаме 4 абонати, после ще направим още едно клипче. Не, Още едно и така. задължително ще направим още едно, защото Маги ще става след една седмица мембър. 4 дена. Да, и ще бъде артичен вълк. И може да снимаме. Да, и ще снимаме клип с нея. Аз И с... я оборудвам малко така. Да, и с още един приятел, който играем. Който Да. няма да говори. Изобщо няма да говори. Само ще ходи навсякъде. Аз не говоря за нея. Аз говоря за брат ти. О,
ама той си има негов канал. О, Какво е да се идва тук в нашия? Той беше няма да казала припарва. така. Няма да припарва в нашия канал. Никога. Добре, значи ще снимаме с нашата приятелка, която се стиска. Да, и когато баба и не й дава. Да. Не й дава да снима и така нататък. Оле, аз съм до луната. И аз съм до луната. А ти колко пари имаш? А? Колко пари имаш? 140. 164. Аз съм почти И пишете до в луната. коментарите дали ви е харесало. Говорим на български, не И на английски. да, каквато е играта. Защото Но ние, въпреки че на друг език самата игра, ние доста разбираме, но не можем да говорим точно. не Като... можем да говорим на английски, но пишем на английски. Това е странно. Но разбираме от... Английски. Не, паднах. Аз не. За жалост паднах. И сега чакай сега. Разхождай се. Защото ти ни снимаш, аз снимам. Добре. За другото клипче Аз сигурно може да стигнах имат... догоре. Аз съм на Да 10. видим какво има. За другото клип... Много ме е тъпо нещо. Какво че е? Ей, сега, виж го. Сложила съм го. Много е грозно. Не може да имате оплаквания, А, защото... ето това ми е гаджето. Ето това ми е гаджето. Защото ви казахме... Маги! Да. Ти защо си го сложила на тебе? Защото аз искам да ти го покажа. Добре, махне го сега. Супер! Какво? О, нищо. Тук една има лък, ама не си го е сложил за стрелване, нали си търсиш лък. Къде си, Маги? Да видим. Маги, филорома. Чакай малко. Има маки. За трейдва. И аз се казвам Маги 33, който гледа клипчето. Да ме види. Аз се казвам Злати нова 8. И да ми прати покана. Да, и аз. И на мен, моля, ми пратете покана. Да. Приемаме всякакви покани, приемаме всякакви неща за трейдване. Обаче пишете и в коментарите. Да, ако искате, ако не можете да ни намерите, ни пишете как се казвате, ние ще ви потърсим. Да знаете, ние сме за първо сега, сме вълци и зайци. Да. Да знаете, да не се оплашите. Да знаете, защото златито е малко комици. Маги! Горе-долу. Губам се. Сега какво ще правим? А Магито пък няма кол, когато говори някои неща. Ай, Маги казва много прибързвано. как ще Без ме да вижда? Тръгвам си. Айде, идвай, бе. И някой ти трейдва. Или ти Да ми трейдва. А който не знае как да трейдва, цъкаш тук Да. и стрелкичките и така. Ако искате помощ за анимограма, Пишете в коментарите. И да. сега... Абонирайте се, пак ще припомна. Да, ти само абонации. Маги! Какво? Ти акъл имаш ли малко? Да. Маги, бе! Да, бе. Маги, ти не се ли сещаш аз за какво ще говоря? Чакай малко, Злате. Сега мога Да. да ти трейдна на нещо, което... Що ще ми трейдваш? Не на тебе, бе. Да ти Добре, трейдна за таковата, за дали искаш нещо там. Какво ще ми трейдва? Ще видиш. О, защо винаги... О, Даде ми го, Злате, даде ми го! какво ще трейдна? Давам ти го. Сега ще взема бутушките. Злате, ще видиш какво ми трейдна. Само се успокой. Ще се зарадваш много. На 100% съм сигурна. Давай.
често ще ми се... извинете за това име. Да, някой ще се разсърдим. Да, ще взема розовата изложа. коронка. Маги, става ли за едно перо да ти го дам, за едно отцветено перо? Ето, готово, аз се го взимам, ето. О, Радваш thank ли са? Више, тя е луда. Маги! Ти се радваш? Аз си Ами, купих радвам всички мембърски неща за Бога. Всички! Никой не те е карал. Но пак. На кое? Не, нищо. Ей, как ти не ти учила изобщо злата. Напресът друг сега. Трябваше да си останеш в една лисича шапка. Ами, Маги, аз пък къде да знам, че ще ми дадеш такава лисича шапка? Аз да ти дам такава лисича. Оле, Че ще си взема, бъркът. Ето, сега съм още по-грозна. Да, малко. Добре, сега махни си ги тея две ти. Маги, мъкни. Да, Маги, така, Просто си Маги. намери такова цвете. Намери си такова цвете. Като мен, служи си някаква ръкавица и си готова. И някакви шарки и си готова. Тихо, Маги, аз знам как. Давам ти го веднага. Кое? Не, нищо. Това ще ми отива, ли? Зелен хердрес! Злате, няма ти го дадем. Още един хердрес. Зеления Злати, тризон. стой при мен пред камерата да се гледаш. Ето е Злати 08. Ето я. Тук, така. А това... Моля те, дай ми, моля те. Оф. Кой да нашли за те хердрес? Нямаме леко в главата. Маги, къде си? След 3 минути клипа ще спре, Злате. Защо? Защото е толкова минути. Толкова го направих. Добре. Маги, отиди на твоето гадженци, къщичката. Там съм! Добре, идвам. Я да го видим. Я да му видим и къщурката. Така, добре, сега да видим той как изглежда. Новите покани. Си имам колко когато пиша. Маги, това е на линия. Не знам, че е на линия. И ми приятел. Злато, тук има едно Оле, мале. Това не ми трябва. Маги, ти отиваш в рума пък. Нямам така. Маги, гаджето ти е на момиче. Не ми пука! Че вече не ти е гадже. Гадже ми е, но... Това не е момиче, е моето момиче. Това е момче, моето момиче. Я му виж хубаво очите, моето момиче. Верно. И да прилепени, мили дете. Тенкс, Роси. Какво му даде, бе? Дадах му едно нещо за една жълта възглавничка за стиснатата ни приятелка. Какво му даде? Масата бомбоната. Добре. Аз имах 2 такива и му я дадох. Някой ти трейдва на теб или ти му трейдва? Аз трейдвам И какво и трейдваш? Диван. Не, да, трейдвам на Йоана. 1112. Злате, вече трябва да спираме клипа. Магия, твоето гадже. Това беше всичко от нас. Абонирайте се за нас. И дано да ви е харесал клипчето. Чао! Чао.